Здрасти, Никол. Как си? Здрасти. Екстра. Идват избори. Идват избори. Да. За силно 10-ти път от последните няколко години. Все безрезултатни до тук, за съжаление, но да се надяваме, че този път по-различно. Аз знам, че ти, освен че редовно гласуваш, повечко се занимаваш с изборния процес в България, с пресечените точки там на технологиите. Точно така. Значи изборите са нещо, което много обичам и се занимавам от известно време. Всъщност занимавам се с тях още преди да направя данни за добро. Това е първата ми така обществено полезна и така НПО дейност преди да имам НПО на анализ на изборни данни, и това го правя от 19-та година, така че вече 5-та година се занимавам много сериозно с това. Между време нещата се развиха, направихме данни за добро, където малко систематизирахме тази работа с изборите, и сега наскоро направихме, преди 2 години мисля, направихме обединението за честни избори, където сме, да не останем слепи за изборните измами, където идеята е, нали, тази работа с данни и този awareness за изборния процес, за неговите силни страни, слаби страни и като цяло един такъв по-непартиен поглед върху самата технология и самия процес, а не по-скоро кой ще спечели и кой ще загуби, не, за да връщаме доверието в процеса, защото има много сили, които се опитват да го подкопаят, така както ще стане ясно този нашия разговор. Да го подкопаят. Да го подкопаят, да. Така че за днеска съм ти подготвил, за много неща ще говорим. Първо ще си поговорим за какво гласуваме и какво избираме в България. Нали, това може би да хората го знаят, сигурно съм, че някой не го знаят. Никога не пречи да се припомни така малко отгоре-отгоре какви са видовете избори, защо съществуват и как се организира. Нали, аз това го знам от гледна точка на данните, защото съм моделирал данните, така че познавам много добре процеса. Позже ще се поговорим за защо всъщност изборите са важни и защо са всичките тези усложнения в тях, т.е. какви са различни начини, които може да се поизлъжи, да се маже в изборите, различните видове изборни измами. Uh-huh. След това ще поговорим за машинния вод, защото това е тема, която много сега рязко ще се върне на дневен ред, и защото в нея, поне според мен, има много технически детайл, който трябва да бъде описан, да бъде разказан, да обяснен на хората защо е там, какво значи, нали, като се почне да се говори за флашки, за хешове, за образ, за тези неща. И след това ще си поговорим за това какви биха могли да бъдат изборите, ако не живеехме на тази планета и не бяхме в това общество, но ще видим дали има време до там. Да, когато станат съвсем-съвсем машини. Добре, разкажи за различните видове избори тогава. Окей. Okay. Живеем в България. Имаме 5 вида избор в България. Да, имаме 5 вида избор. Сега тези, които ще гласуваме след няколко дни, когато излезне епизода, са парламентарни избори. Освен парламентарни, имаме местни избори, когато избираме местната власт. Имаме президентски избори, когато избираме президент и вицепрезидент. Имаме европейски избори, когато избираме депутатите в Европарламента. Имаме и референдуми, които също са вид избор. Добре, точно се чудих кой е 5 да, вид референдум. Да, имаме референдуми, които също са вид избор, които са част от, които са обикновено се правят. Имат същата механика като избори, въпреки че не издава. Не се избират кандидати. Решават се теми. Да, референдуми. До момента нямаме успешен така, някакъв референдум, който да е създал някаква стойност или сигурно, или е взето някакво решение. По-скоро повечето са някакви пропаганди. Но така, за добро или за лошо, аз тук също имам силно мнение, че ако искаме да работим... За референдумите и аз имам силно мнение. Да, ако искаш, може по-нататък да го развиваме. Ще да поговорим за референдумите. Да. Местните избори, всъщност, когато гласуваме на местни избори, са 4 отделни избори. Те са 4 паралелни избори, защото избираме кметове на община, избираме общински съвети, избираме кмет на кметство или така наречените селски кметове, и в 35-те административни района избираме и районен кмет. Затова да. Има места в Софийско, в Столична община, където гласуват с 4 бюлетини. Защото имат okay. едновременно и селски кмет, да. Окей, okay, това не съм да, го знае. Примерно в Луяк, в някои тия селата около София гласуват и за селски кмет, т.е. за кмет на кметство, защото населеното място е кметство, и за общински съвет, и за кмет на Столична община, и за район, защото населеното място е част от район. И това, между другото, тук отварям скоба, вече picture perfect и в Wiki данни, и в OpenStreetMap, благодарение на нещо, което се занимахме преди 2 месеца. Тоест, това административно отделение в OpenStreetMap и в Wikipedia вече го има и за всяко място се знаят какъв тип. Тези избори, те са
закачени към административно-териториалното деление на държавата. Тоест, те се отнасят към различното административно-териториално ниво, нали, започвайки отдолу нагоре. Най-ниското ниво е кметство. В България има 3041 кметството. Кое е кметство? Определя НСИ на базата на колко жители живеят в населеното място. Ако са над 300, ако не се лъжа, те скоро го промениха. И става кметство и там се избира кмет на кметство, селския кмет. Също на това ниво, паралелно на най-ниското ниво, са и градските райони. Нали, това ни доста ни объркваше как си моделираме данните, защото нали, не е стриктна иерархия. И едно кметство може това да... Градски район, младост ли? Младост, Слатина... Но не квартал, градски район са административното деление. Разбрах, да, но младост едно и младост, две са различни такива райони. Не, или един не, цял младост. Има район младост, okay. Има район, те са 24 са в София градските райони, като те понякога не отговарят на квартали. Примерно район, квартал Лозенец е в район Витоша, квартал Витоша е в район Лозенец. Да, окей. Okay. Да, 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 да. Както има и градски райони, които не са в столица, в София, които са, примерно, Банки и Панчарево са градски райони, са столица Банки и Панчарево. И да има такива особености. Има такива 24 в столична община, има още... Ей, по големите градове има. Има в Пловдив и Варна, ама не знам по колко са. Там са Одесо. Бургас, сигурно. Няма, не, в Пловдив и Варна. Няма, Бургас няма градски район. Бургас не е достатъчно голям. Не, има, да, има 35 градски района. Следващото ниво и това, което е нали, важното, защото там се разпределят бюджетите и там е най-голямата патакома, са на ниво община, има 265 общини в България, което са местните избори, избираме кмет на община. Нали, обикновено като кажат кмета на, нали, кмета на Кърджали или кмета на София, както сега е Васил Терзиев, преди беше в Юрана Хвандъкова, това е кмета на въпросната община, т.е. Васил Терзиев е кмет на столична община, не на град София. Той и на град София, но нали, смята се за общината и там всъщност е, нали, основното ниво на местната власт е на ниво община. И след изборите всички отиват партийната централа и почват да правят купон. Те са 265 и съответно има 265 отделни избори, защото във всяка община си се избира въпросният кмет. Заедно с него се избира и общински съвет. Тоест избира се човека и на отделен избор се избира и общинския съвет, който е местния парламент, който е местата, един вид местния законодател. Те могат да може да не съвпаднат. Както в случая тук сега в София има нали, такъв мал, лек казус, че нали, има общински съвет, който е враждебно настроен срещу мнозинството общински срещу съвет кмета. Е враждебно настроен срещу кмета и има някакъв антагонизъм, но и това е демокрацията. Да. Следващото ниво е на ниво област, което са парламентарните избори. Ние сега на нашите парламентарни избори ще гласуваме в всяка област, горе-долу, ще избереме една листа и ще избереме депутати от тази област. Тоест, в България има 28 области, гласуваме в 31 многомандатни избирателни райони. Защо? Защото има много голямо несъответствие на населението. Много има много области, които са много малко население. В София има много и затова София е разделена на 3 многомандатни избирателни мандат. Района. Да. Пловдив е разделен на 2. Всички останали области са си мир, са си многомандатен избирателен район. Да. Тоест това ти е съвпадението. Тоест това ти е нали, съответствието. И всеки един мир си избира, нали, всеки един мир всъщност е един отделен избор, който е един и същ за всички хора, които гласуват в този мир. И там се избира нали, съответните депутати от този мир. Затова някой като каже депутатите от депутата от Враца, това значи, че е избран в многомандатен избирателен район Враца. И това е някакво дистрибутиране на изборите. Това са едни по-малки избори, така че проблема да. За изборите е разделен между по-малки проблеми. Да, за да може да има представителност на хората от тези райони. И последното ниво е ниво държава. Когато на ниво държава са, това са президентските избори и референдумите. И референдумите, които те могат да са и местни между другото. И Европейски парламент. За Европейски парламент има една листа. Партия, която е за цялата държава, е най-съща. За президента също е най-съща. Изборите се провеждат в около 12 000 избирателни секции, което не е малко число. 12 000 избирателни секции е бая секции. Значи в една секция, горе-долу, нали, според данните, горе-долу са около 600 човека има в листата. Нали, господаватели имаш пред? Да, господаватели на секция. Нали, за да разбереш какъв е мащаба. Тоест, да. Избирателната секция на практика е кутията. Имаш една, и там, машината, кутията, нали, това са хората, които
които го организират, секционната избирателна комисия, кутията. Това е най-ниското ниво на избира на провеждане избори. И сега разбра всъщност структурата, нали, как са организирани изборите. Кои са играчите? Кой играе? Първи играч са партиите, защото за да имаш достъп до изборите, трябва да си партия. И по-общо взето. Трябва да си регистрирана партия на централно ниво, което значи да си регистрирана в Централната избирателна комисия. Там да имаш... да си регистриран в Софийски градски съд като партия. В България има в момента, сега тук като си писал бележки, са малко стари, са писал 129, мисля, че вече са към 135 партии. Да, това са супер много партии. Когато имаш регистрирана партия, имаш право да се регистрираш за избор. Само че за да се регистрираш, трябва да събереш подписи. Тоест трябва да събереш едно количество подписи. Всеки път ги събираш и всеки път се регистрираш. Друг тип играт са така наречените коалиции на национално ниво. Много рядко партиите играят сами. Обикновено си правят коалиции от малки и големи, от много партии и регистрират коалиции. Друго, което на местните избори играят местни коалиции, т.е. във всяка общинска избирателна комисия се регистрира, може да се регистрира местна коалиция, което е същото както на централно, само че се регистрира на ниво община, т.е. това са 265 и там си правят някакви странни всякакви сглобки. И аз като правя данните, трябва в един момент да намапя коя партия, която знаем, отговаря на коя коалиция. Чакай, а тук ти като кажеш, аз като намапвам данните, т.е. това на какво ниво се случва това намапване на данните и как ти си забъркан в него? Ами аз накрая след всеки избор, това е по-нататък, на следващата смисъл. Добре, прескочих. След всеки избор Централната избирателна комисия публикува отворени данни в Тоест това е намапване на данните на ЦИК. Да, само че тези данни, те служат да кажат кой е спечелил изборите. Тоест кой номер бюлетина е спечелил изборите. Само че тези номера, те се раздават на случайен принцип. И аз ако искам, както искам да ги връзвам хронологично, т.е. да знам резултатите на партиите, как се променят, кой с кого се е коалирал, трябва в един момент да ги вържа. Да мапнеш номера към име на партия. Да, и това между другото се понасъбират няколко стотин са. За последните някои избори, между другото, използвах на един от най-сладките ресурси, което е студентския робски труд. Така че да, бая партии са на мапи. Ама не, защото ако си мислиш, че има автоматичен метод, не, защото те са толкова много, толкова сходни имената. Няма ли някакъв речник на данни нещо? Не, те са много сходни имената. Много са им сходни имената и не можеш да ги мапиш автоматично. Има три безенесета. Да, тегава работа. Някакви социал-демократи, някакви всякакви там партии. И няма уникални ID-та, че... Няма уникални ID-та. Да. И последното са независим кандидат. Може да се запише като независим кандидат. Винаги има и винаги за тях гласуват по 200 човека. Аз не мога да разбера какво е. А тези независими също трябва да носят подписи, нали? Тоест, да, те имаме по-лекотен режим, но те записват като независими и никой не гласува за тях. Много рядко. Има между другото едно изключение за това беше Бонев на местните избори 19-та. Ако не се лъжа. Точно така се яви като независим кандидат. Супер много хора гласуваха за него, защото беше такъв популярен инфлуенсър. И той даже там бъгна малко, защото те толкова много хора гласуваха за него, че на практика голяма част от тия, които гласуваха, всъщност бяха, можеха да вкарат още много други кандидати, ако не бяха гласували за него. Тоест, той има един таван отвъд, който няма значение дали някой гласува или не, защото ти влизаш и си окупираш мястото. Да. Разбираш, защото той системата е направена да избира листи. Нали? Ако гласува, еди колко си влиза един, ако гласуват повече, влиза двама, ако гласуват още повече, влиза трима. А той като е сам, гласуваха супер много, които ако бяха гласували за листа, щяха да вкарат повече човека с тези гласове. Да, и те затова го хейтиха тогава много. Имаше, да. Което, нали, по моят мнение, не можеш да искаш нещо от някой, който използва системата и печели. Да, нали? Има проблема в системата, оправите се. Да, кандидатите са, нали, може да бъдат различни видове. Кандидати за, може да бъдат индивид, един човек, който се кандидатират, примерно за кмет, за кмет на район, за кмет на кметство или за кмет на община. Може да бъдат двойки, както са президент и вице-президент, там винаги са двойки, гласуваш за двойка. И другото са листи. Листи за общински съвет, листи за парламент, как ще гласуваме сега, и листи за европейски парламент, където вече имаш, освен избора за листа, имаш избор за преференция, което преференция е един механизъм, който пренарежда листата, така че да може да кажеш аз се кефам този на байху и на 108 място
искам той да влезне и ако той да събере достатъчно, мине едни прагове и там няколко, покрие няколко критерия, той може да отиде напред. Което... Та предполагам, ще се ползва супер рядко. Не, ползва се доста и между другото се ползват колкото по-зряла една партия, толкова повече се ползва, защото с тези преференции всъщност се водят вътрешно партийните борби. Да, нали? Да. И те са много интересни. Между другото, аз имам там, даже имам една специфичен вид визуализация за преференции, едни bubble chart. Правя е много готин, защото виждаш кой къде е в листата и колко преференции има. И, например, на ГЕРБ листата в първи мир Благоевград, там винаги на последно място е Симитлийското чудо, който е сина на Симитлийския кмет, който винаги е на последно място, винаги цялата община гласува за него, защото те там са се наговорили и там си е така, както едно време. Тоест всички слагат преференция за него. Всички слагат преференция за него, да, и той винаги обира там по 10-12 хиляди преференции, отива в Народното събрание. Той първите, тоест в момента си имаше четвърти или пети мандат, не знам, първите три не може да чете, някъде на третия се научи да чете. И сега вече не и само, че те. Да, научи се. Така, че така. И да, и за това гласува. И за отворените данни, което това е хубаво да се знае, че отворени данни има от 2011 година, което що има отворени данни? Има отворени данни заради директива 203.9.8 на Европейския съюз, която е за преизползване на информация в публичния сектор. С други думи, защото е задължително. Защо 2011 година? Защото 2011 година е 2007 плюс 5, т.е. Да. Годината, в която влезнахме, плюс времето гратисния период, преди да почнат много-много да брънкат. Да. Досещам се, че е европейска регулация. И от тогава има машинно четими данни. Аз, честно казвам, не мога да си представя как може да има избори без машинно четими данни от изборите и въобще как може да имаш доверие на някаква такава система. Ето това с доверието, ще трябва да говорим много за доверието в... Но е хубаво, то, който провежда изборите. Да, хубаво е да се знае, че има такива данни. Те какво представляват? Те са машинно четим вариант на секционните избирателни протоколи. Тоест всичко, което има което на ниво секция, го публикуват. Те не публикуват агрегираните данни нагоре, поне мисля, че на последните избори почнаха да ги публикуват, но те ти публикуват само това, което има в секциите. Като искаш, това ти стига, обаче да сметнеш всичко. Да сметнеш всичко, да. И това са изходните данни на изборите. Да, това са изходните данни на изборите и даже аз като си ги интегрирам в моята база, обикновено не ги смятам и докато не постигна числото, което ЦИК казва, знам, че има някакъв проблем в моите сметки. Но вярваш на ЦИК, ти вярваш безрезервно на ЦИК. Еми, наравно, в един момент излезна числата, е добре, да. Но те като са толкова гранularни, това е хубаво се знае, защото голяма част от търсенето на аномалии и нали, търсенето на измами в изборите са точно тези данни. Имат нали, доста така хубава литература има по темата, нали, доста хора са го правили. И когато имаш толкова гранularни данни, от 12, нали, ти имаш 12 000 секции с нали, целия резултат в тях, вече имаш достатъчно материал, за да ползваш статистически методи, да търсиш някакви аномалии, да търсиш да правиш дистрибуции, да гледаш нали, такива неща. И се виждат нали, бая неща. Сега съм пускал всичките възможни, които съществуват, които сме добарвали. Даже имаме две магистърски тези в него на тия данни студентки. Върху данните. Изборните данни. Най-сладката работна ръка с студентите, така че сме правили и с студенти. И до момента нали, по тези данни така. Имаш ли хубав пример за това? Как по аномалия в тези данни се хващат измами? Примерно, някъде има твърде много преференции, някъде има нула гласове. Значи на такова ниво сме хващали. Имам, но на по-високо ниво, така да. Може на някакво нива да се лъже на избори. И имам няколко примера съвсем конкретно. Значи може на най-високо ниво, на ниво държава. И ето има един пример от Азербайджан 2013 година, когато има там си имат ап на техния ЦИК, на азерския ЦИК има ап, който на 8 октомври 2013 година пуска, казва, че Алиев, който е там диктатор, президент, нали, тяхния шериф, който е вечен и ще бъде вечен, той е спечелил 72,76% и си е проблем, че изборите са на следващия ден. Да, това си го спомням, да. Това беше мим по интернет. Да, така че да. Те бяха готови с протоколите. Да. Това ниво бяха, всичко бяха готови преди това. Те после мазаха, че било някакъв тест, ама било такой, те пише, не ползвахте данните от миналия път, те съвсем други данни, които изглеждат много правдоподобно, така че много се омазах. Сега другото ниво е на ниво
район, които между другото това отговарят, за да си представиш по-добре, това отговарят на нивата, където се агрегират данни. Тоест, нали, едното имаш обикновено на две нива. Едното ниво е район, което в България е в районните избирателни комисии на парламентарни избори. Те сумират резултатите от секционните и подават нагоре сумата. Да, да. И другото, нали, ниво, където се сумира и където вече е на нивото на ниво държава. На ниво район има много примери за манипулации. Те идват от братска Русия, където е много интересно, защото там... Тя не ни е братска. Не ни е братска, добре. В кавички, с ирония. Ирония и сарказа, моля се. Да, и ако някой ми изреже рил, ще го намеря. Имам много специален сет от умения. Ще го намеря. Та в Русия е много интересно, защото там има същите данни като в България, т.е. те публикуват отворени данни на ниво секция и лъжат супер много. Обаче се опитват да лъжат така, че да не ги хванат в данните, обаче пак понякога ги фащат. Нали? Като гледаш данните, има много интересни патерни, които се виждат. Нали? Единия, който е по-фрапантния, като всичките секции в даден район имат абсолютно един и същ резултат. Примерно тук в случая имаме един район, Владикавказ, в който абсолютно всичките секции, с изключение на 5, имат 74% за Путин, а тези 5, които нямат, имат 20% за Путин. И, нали, и за противника му обратно, защото там накрая са някакви болтажи, ако не се върши. Така че ти като видиш една такава графика, тук ще ти я покажа, тя, нали, да, не, някакси няма видно, как... Видно не е истинско, да, нещо. Другото, което ми е по-любимо обаче, ето това, което сега ще се опитам да ти кажа какво значи и да го опиша. Значи това представляват едни дистрибуции на процент към резултат на победителя. Какво значи, колко хора са гласували и какъв е резултата на победителя. И това, което виждат хората, те се опитват да видят как изглежда дистрибуцията. Това, което виждат, са едни много интересни пикчета, които падат на кръгли проценти, т.е. на примерно 80%, на 85%. Че много често и процент е излезал кръгъл. Да, че много често процент е излезал кръгъл. Да, като трябва да напомним, че тези проценти, те се смятат на базата на избирателите по списък. Тоест, да, те... Избирателите по списък трябва да са кратни на 100, нали? Не, няма не са кратни на 100. За да излезнат точно. Да, но те имат едно число, което са избиратели по списък, което не контролират. И накрая излизат повече от вероятно, по-вероятно да излезат някакви точни проценти. Защо? Защото когато искаш да нагласиш, някакси ти идва отвътре, кажеш, добре, сега ще сметна колко са 85% от тия. И пишеш, нали, числото, което 85%. Защото са ти казали, нали, че трябва това да се постигне, т.е. има търсен резултат. Да, нали. Да, но това е много, по много интересен начин. Това виждат, е, нали, супер, в град. Супер интересно. Яко е, да. И виж как на хитмапа имат едни хитмапи. Между другото ще линкна всичките си материали. Да, идеята тук е, че всъщност ти като вземеш протоколите, числата, много необичайно вероятно е да са кръгли, а не е редно да са кръгли, така, ако не е никой не лъжеше. Да, не е редно. Okay. И така, че тия хора, между другото, това сме го правили за българските избори, както можем. Това беше един студент, който не се беше появил. И после ме пита дали може да направим нещо, дали има такъв начин. Аз покарах, разбира се, че може и му давах такива да прави, беше супер. Много добре се прави. Стига да ги е свършил. Свърши ги, не, свърши ги както трябва. Така че, да, правя такива на такова ниво. В България не сме виждали. И накрая слизаме. И ще кажеш, че в България не са подозрително кръгли проценти, защото това е много, много хубаво. Това е добър индикатор на ниво РИК. Да, на ниво район. За количеството измах. И слизаме на ниво секция. Където вече е различно и там има всичко. Сега хубавото, нали, че колкото по-ниско слизаме, толкова по-малко и, нали, ефекта от тези вид аномалии, от тези вид измами не са... Може ли тук само да попитам нещо? Все пак, нали, ние защо им вярваме на тия суматори, тия нодове, дето сумират в риковете? Mm-hmm. Ние им вярваме, защото там има наблюдатели от всички партии, не, всичките се гледат едни не, други. Не, вярваме как? Им, защото имаме достъп до входните данни. Аз за това им вярвам. Ако тоест... нямах достъп до входните данни, не можех да повторя тяхното число през входните данни, нямаше да им вярвам. То,
Окей, т.е. Но ти вярваш, т.е. ако публикува данните, т.е. суматора ли ги публикува? Ама... ги публикува, само че към тях се публикува и скан от хартияния протокол. Okay. Т.е. ти като погледнеш 10, те числата отговарят. Т.е. ти някак си вярваш на секционните комисии, какво е излезнало от тях, дори да не вярваш, но вярваш, че ако тези секционни протоколи са влезни в районните и нагоре, сумирането е вярно, да, защото вярваш на основните данни. Защото съм го повторил. Okay. Защото съм повторил от изходните данни. Процес им излезно също. А вярваш, че самите... А няма ли вариант РИК да подмени секционен протокол? Значи, как е защитата срещу това? Еми, им вярваме? Защото има сканирана версия на хартияния протокол, който секционната комисия предава. Тоест, и там партиите се гледат една друга. И там партиите се гледат една друга. Това... Не мога си представя, че значи, ако партиите не се гледат една друга, винаги единия може да лъже. Така, това е тук много, много добре идваш, защото това е всъщност основният механизъм за гарантиране на честност на вота в България. Така както е сетъпната системата. Uh-huh. И в много държави така. Ние не сме измислили, слава Богу, не сме си го измислили ние. Но в много държави всъщност честността и нали, доверието във вота се държи, се крепи на това, че на всеки един етап от процеса има представители на всички партии, които трябва да се гледат помежду си. И тоест да се едно представител на всяка партия има достъп до тези изходни данни, ако не дай си Боже РИК публикува грешни такива, те ще ги засекат. Не само, те са там, докато ги събират. Точно така, и те също имат едно копие от тия данни. Да. Нищо не ги пречи да си ги препишат. Те са там, докато ги събират. Те, когато подпишат протокол, вече те са си свършили работата. Нали? Защото те си вършат работата, докато броят гласовете, uh-huh. После подписват протокол, то протокол после почва да върви нагоре. Но самите, все едно всяка партия има копия от тия изходни данни. Това става малко блокчейн, става дистрибутирано. Mm. Всеки има копия от данните, ако някой излъже... Всеки има човек на място, което е различно. Защото това е проблем всъщност, защото има 12 000 секции, да, има много партии, за които не можеш... човек на място, този човек може, той вижда протокола, той знае колко са гласовете, т.е. той има копия от данните, независимо дали си ги е преписал с химикалка на лище. Да, е публикуван този протокол. Но има копия от данните и ако публикувания не пасва на неговото лище, той ще каже, чакай, тук РИК лъже. Да. Окей. Да. Тоест защитата е, че изходните данни са репликирани веднъж в държавата и веднъж във всички партии. Да, и всички имат достъп. Така че всички гледат всички. Да, веднъж в цялото население. И помежду партиите е прозрачно. Обаче. Какъв е проблема? Проблема е, че имаме 12 000 секции, а има много партии, които нямат 12 000 гласа за тях. И с друга дума няма хора. И всъщност е много трудно да се напълнат всички тези секции с членове от всяка партия. Okay. И това е общо национален проблем. Те го знаят, всички го знаят за това. И има едни договорки такива, които са малко бек-чанъл такива. Даже не зад кулисни, ами те си почти формализирани вече, че партиите си помагат един на друг да си напълнат квотата. Тези, които са в приятелски отношения. Еми, не само, защото те има хора, които искат да. Те в повечето случаи не е злонамерено. Има хора, които искат да бъдат член на СИК някъде, защото им плащат не лошо, не много по-малко, отколкото трябва предвид работата, която е ужасна и трябва да бъдем... Това е друг проблем, който ще разкажа след малко. Uh-huh. Но те им плащат, плащат им и хората искат да го правят това нещо. И сега, ти ако си от квотата на дадена партия и там където искаш да отидеш от твоята партия вече има трима, само че от друга партия няма нито един, те се разбират и ти казват, сега запиши ми го ето този, да отиде тук и аз ти запиша един от твоите пък да отиде там където иска. Нали? Трудно е да се напълнят всичките секции, просто защото няма хора от всяка партия, които искат да отидат. Това индикира и някакво доверие между тях, все едно. Има някакво доверие, но в много случаи и то по малките населени места, така да се каже, има голям проблем с това, защото понякога се оказва, че всъщност няма взаимен контрол в СИК. Тоест има всичките членове на секционната комисия са хора на една и съща партия. Да, от една и съща партия или една и съща, да кажем, имат едно и също желание за изхода на избори. Това се случва в Симитли. Да кажем, може да имаме интервюта с хора, които са били наблюдатели там и въобще не знаем, а имаме така... информация от там. Проблема, когато всичките в секционната комисия са от една и съща партия, че могат да правят каквото си искат. Да, тогава то няма, никой не те гледа. Тогава никой не те гледа. Ти издаваш това лище, което желаеш. Да. И те, сега, то не е баш каквото искат, защото нали, самата
технология има някакви защити. Нали, технологията на вота, тук не говорим за машини, има някакви защити, но нали, основната... Но без машини при хартиения вот няма тогава, ако цялата избирателна комисия е на едно мнение. Точно така. И тогава това са въпросите мъртви души, които не са мъртви души. Това е нали, един от основните начини да се лъже, което е така наречения ballot stuffing на английски, буквално тъпчене на урни се казва. Което какво представлява? Свършва изборния ден. Гласували са, примерно, имат по списък с 600 човека. Дошли са 250 да гласуват. Гласували са там, за който са гласували. От останалите 600 пристига някой от общината, носи една разпечатка на всичките по списък на данните им по лична карта и тие почват един по един да ги попълват в списъка, присъствания списък. Попълват ЕГН-та, попълват данните от лична карта, слагат подпис, попълват бюлетина, бутат я в урната и така изведнъж излиза, че още 400 човека са гласували за кмета, примерно. Но някой им ги носи тия данни, това е човек от общината. Да, трябва да има човек от общината и трябва в този СИК да няма нито един. Това е някакъв страхотен GDPR violation. О, да, естествено. Но... Тоест, все пак, нали, това ако бъде хванато, е най-вероятно незаконно. Еми, дори... Обикновено не е. Друга причина, по която не се хваща, е нещо, което не се прави. Тук трябва да се прави, е, че органът на МВР, който отговаря за сигурността на изборите, са местните полицаи. Сега ти отиваш в един малък град и полицая, кмета и там местния играч, те играят карти. Да. И това е доста голям проблем. Срещу това как се борим? Чрез наблюдатели и до голяма степен чрез машини. Сега тук ще... добре сме. Тук идва момента защо ги вкарахме тези машини. Нали, каква беше идеята с машините, с които гласуваме в България, беше точно да се пре... преди да започнем с машините. Друго, което много често правят или правеха, са невалидните бюлетини, което е обратното на ballot stuffing. Тоест ти като... На врага да ги направим невалидни. На врага да ги надраскаш. Рисуваш пенис на тях, драскаш ги или просто казваш, че са невалидни. Маркираш два кандидата и да, си готов. Да, точно така. И по този начин се влияеше. Нали, това зависи от компрометирана секционна комисия. И това се опитаха. Това са били измами, които са били главно, т.е. възможни на хартия, но стават по-трудни с машините. Стават по-трудни с машините. И това беше причината, по която доведе до вкарването на тези машини. И те пробно се пробваха, кога беше. 17-те, ако не се лъжа, много ограничено. И после вече 21-та почнаха да се ги въведоха тези машини. И те точно това, не този тип игрички спират. Защо? Ами защото първо, че защо няма ballot stuffing? Защото машината спира да работи на края на изборния ден. Тоест ти не можеш да след не може това... Няма тези гласове, няма да излезат в машината. Не можеш, физически не можеш да пипаш след като спре да работи. Е малко по-трудно. Не, освен през деня някой да седи и да цъка там, като е... Е, да, но тогава ще стане неудобно, ако дойде вече гласували. Ако дойде някой, да, ще стане, да, малко по-трудно. Не е невъзможно, а за невалидните бюлетини... То се справи в края на работния ден, за да не може да дойде. А невалидните бюлетини е съвсем невъзможно. Невалидните бюлетини е невъзможно, да. Да, е съвсем невъзможно. И затова ги вкараха тия машини. Сега то те не решават, нали, не са панацея, не решаваха проблем, но този проблем... То машините по принцип, аз нали, като програмист, нали, аз съм малко противник на това да се гласува с машини, точно защото знам, че там манипулациите поне може да са трудни, но са много мащабни. Точно така. И аз нали, самия не бих бил поддръжник на гласуването с машини, освен ако наистина това не е контрабалансиране, не е втори метод, който допълва хартиен метод. Защото хартиения метод е по-лесен за контролиране от хора. Ами, основният аргумент против всякаква технология, в смисъл електронна технология, информационна технология в изборите, е точно това, което каза, е мащаба. Мащаба. Защото това, че може да хакнеш всичко. Да. Всякаква уязвимост на хартия е уязвимост там на някаква конкретна секция, която дори да бъде компрометирана, дори всички са хора на кмета, но и те няма да повлияят на резултат. Всякаква информационна технология, която е въведена, теоретично има централна и така по-централизирана, по-мащабна уязвимост и нали, може да се да хората да загубят доверие нали, на по-високо ниво на процес, което е точно това, което стана в България. Сега, за съжаление, тук нямаше основание това да стане, защото тези машини и начина по който е сетъпнат процеса
е като цяло изключително сигурен. Нали? Тук сега може би е момента да почнем да, да говорим защото, за нали, това. Да, защото слушателите си казват глупости машина, там някой е програмирал, някой е залагал, аз де да знам като натискам какво става. Нали, тук нали, доверието в един момент нали, не стига, че трябва да имаме нали, малко защото нямаме доверие на комисиите, ма сега изведнъж трябва да имаме доверие на някаква да, фирма, да доставчик, на фирмата доставчик, на фирмата вносител, на да. Програмиста. И дори тук, нали, аз като все пак по-занимаващ се с технологии, човек мене ме хваща ужас и за вече за чуждестранни агенти, защото нали, виждаме много добре, че нали, Штатите и Израел за тях security няма в други страни. Имат достатъчно така zero day vulnerability, да. Така наречените под ръка, така че буквално нали, много електронни техники за избор, имам чувството, че ме е страх вече и от Путин. Абсолютно. Сега в случая на тези машини, които ние ползваме, които са на фирмата Smartmatic, там може да започнем от чисто хардуерно на някои бази, за да ти стане ясно. И първо, те нямат никакви мрежови интерфейси. Тоест, те не приемат и не предават данни по никакъв начин. Физически, ти като отвориш, няма вътре, няма LAN, няма Bluetooth, няма Wi-Fi, няма физически никакъв мрежови интерфейс. Всякакво взаимодействие с тях минава през едни флашки. Затова се говори на флашки. Тук има, тук, не знаеш, в българския Zeitgeist, като стане дума за флашка, значи има нещо не е наред. И те между другото го използваха много умело това, трябва да им се признае. Но да, всичко се случва през флаш памет, през USB вход се зареждат и се вадат данни. Тоест, не това е единия така по за да прилича на физическото, на пликове. За да не може да има, нали, да се премахне всякаква вероятност да така за мащабна. И аз и ти знаем, имали сме тук един гост, дето ни разказваше за едни китайски хакове, дето ти всъщност като видиш един чип, не знаеш има ли той Wi-Fi или не, но да кажем, че ние на ниво България от такова не се притесняваме, да, не сме САЩ и Израел. Китайците да ни оставят бекдор в машините. Да, след това има един цял процес за изграждане на кода, т.е. за нали, проверка на кода, т.е. преди да започне. Това е първото нещо, което правя. Чакай сега, кода, т.е. Smartmatic, те си дават кода. Или Smartmatic правят само машината, а кода го прави друга фирма. Значи Smartmatic правят и кода, и машината. Той не е отворен и не може да бъде показван извън вещите лица, което е проблем. О, това е голям проблем. Да, което е проблем. Обаче, преди всеки избор, има една церемония на изграждане на имиджа, защото не, този код трябва да се компилира. И така. Кода преди да се компилира, може... Кой е на церемонията? На церемонията са представители на всяка партия. Значи, всяка партия може да си там, те си излучва някакъв технически компетентен представител. Да, праща си IT човека. Да, от Възраждане, отива да провери кода. Отива и гледа кода и ти сега какво му гледаш на този код? Имаш там някакви 2 часа, той боже къде мина за 2 часа. Гледах кога се пише на диск, нали ти, ако знаеш какво да гледаш, може да погледнеш, ама... То зависи колко е голям, ако код е, защото това не е сложно нещо. Да. Ние двамата сме да, от индустрията. Този код може да е много малък. Този е много, той е много прост. В смисъл, това, което трябва да направи този код е безумно просто. Безумно, нали? Просто да натиснеш едно числце и то да запише едно числце. Да, той е безумно. И той наистина не е по-сложно това, което трябва. Аз това очаквам, че кода трябва да е, за да може да му имаш доверие, той трябва да е много четим и много разбираем. Да, окей. Да, и този код всъщност, след като бъде проверен, нали, хора всички са доволни, от него се прави един имидж, който този имидж с технологи, този имидж се подписва с 3 ключа, които са дадени на ЦИК, на Министерство на електронно управление и третия забравих на кой. Тоест има, нали, този протест, така че трябва тези 3 институции да го подпишат. И после на самите машини има така тази технологията UEFI Secure Boot, да, която казва, че само код, който е подписан с тези 3 ключа, може да бъде инсталиран. И това е на хардуерно ниво, така че не може да бъде инсталиран друг код. Отделно... И този UEFI ключ не може да бъде сменян... Ми тези 3 ключа, те са дадени. Не е хардуерният ключ по машините, може ли да бъде? Кой може да смени секюр ключа на машината? Smartmatic може да го смени. Да. Отделно. Тоест, трябва и Smartmatic да подпишат образа, компилирания. Няма лойка, иначе трябва да. Няма лойка, да. Не знам, сега тук може да говорим. Това е, да, това трябва да го проверим и ще сложим в ноутовете. Да, да. След това
има второ ниво защита на, на това дали е един и същ софтуер, който е така наречия хеш, за който всички, всички са чували, защото това е всъщност защита, която, е, която разчита до голяма степен на редовия избирател. Всяка секция, която има машина, има един хеш, който представлява, представлява отпечатък на кода, който е инсталиран на машината, който представлява едно много дълго число. Той се показва на екрана. Който се показва на екрана, той се показва на разписката, която машинката, машината отпечатва. И секционната комисия е длъжна да го напише на дъската. Тоест ти трябва да... И се съобщава по време на церемонията, излиза. Той тогава всъщност е генериран хеш. Тоест тази, на тази церемония ти като я гледаш, не е това джурка, компилира го. Между другото нямам отговор на кой компилира кода. Да, защото, да, защото нали, там ние много добре знаем, че... Да, че... Но мисля, че е измислил. Сега това не знам как, но мисля, че е измислил. Да, защото нали, там сме малко по... Тук може да влезе малко по-дълбоко в security. Всъщност компилатора може да има нещо, което при компилирането, да, всъщност ти, ти виждаш един изходен код, той генерира друго. Но сега ще кажа, този риск също, също как се управлява на друго ниво. Тоест, добре, измисля. Та този хеш, той се съобщава по време на, на церемонията за изграждането на кода. И след това трябва да бъде един и същ на всяка. Т.е. за всяка секционна комисия трябва да бъде един и същ, на разписката трябва да бъде един и същ и всеки трябва да го, да, да го провери. Отделно, каква всъщност, какъв би бил риск, ако някой реши да пипа по кода, както е модерно така. Какъв би бил риск? Риска би бил да каже, ми на всеки втори глас за партия Хикс, всъщност го дай на партия Y. Да. И сега тук има, това е, се управлява по, е, по е, два начина всъщност. Първият е, че ти на твоята разписка пише за кого си гласувал. Тоест ти след като гласуваш на машината, твоята разписка ти я получаш, гледаш я и виждаш на нея дали, дали това, което е разпечатал в машината, дали отговаря на това, което си натиснал. Така. Ако не отговаря, има проблеми, ще отидеш, ще се размънкаш на председателя на, на секционната комисия и ще дигнеш дявола, да, и ще хване проблема. И тази разписка после пускаш в кутията. Тоест, ако, ако, ако манипулацията е така направена, че да, да пише името на друг кандидат на разписка, ти ще го хванеш. Ако пише, ако записва глас за синьо, а на теб ти дава глас за червено, тогава значи, че това генерира несъответствие между това, което пише в паметта на машината и това, което има в кутията, физическите разписки, които са пълни. Защото физическите разписки пишат все пак номера на гласуването. Пише, пише кой и ти можеш като човек да провериш, че там пише това, да, което си гласувал. Да, то даже пише името, защото не, да, не е само номера, не пише името. Даже имаше един случай, един дето, дето ревна, че била, била компрометирана машината, защото му било изписало името на, на разписката и после се разбра, че защото кандидат е гласувал за себе си. Ама да, той нещо беше филмирал. Да, човека, да, да, може, може, по принцип. Беше, може, се филмирал, може да се объркаш, факт. Да. Искаляле, ти ме следат. Но, как разбрах? Да, но това, че има физическа следа от всяко гласуване, значи, че има един много лесен начин да се направи проверка, чрез така наречената представителна извадка или контролирано броене. Да. Тоест, имаш, взимаш една, една извадка от, от кутии, които отваряш и гледаш дали това, което има в кутията, съответства на протокола. Там... Може би преди това има и някакъв процес на ръчно тестване. Преди това ти като си подписал веднъж образа, ти може да пробваш, че 5 гласа за това и 10 за това резултират, да, в 5 за това. Да, мисля, че може да вземеш и да тестваш някаква машина ти... също. Да. Тук, тук това е, че аз се замислих, че нали, по предната тема, че зловреден компилатор може да вкара нещо в това, в крайна края това ще го фанеш на тестване. Ти поне си сигурен, че образа, който си тествал и образа, който е на машината, е един и същ. А ти можеш да си проверил дали на всеки два гласа нещо прави, да, този образ. Да, и тук има една много интересна математика, която е много така благоприятна за демокрацията, че всъщност ти, ако искаш да излъжеш извадковото броене, там е, ако не се лъжа някакво, мисля, че беше обратно геометрична, да, дистрибуция, т.е. ако колкото повече лъжеш, дали, колкото по-голяма част от машините са компрометирани, много по-голяма е вероятността да те хванат, да, на представителното, да, броене. Защото, да, се на някоя комисия, да, ще почне да излиза. Да, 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 точно така. Се, да, се математиката да излиза, тук ни на мен ми е очевидно. Да, да, и между другото за това ще сложим линк. Имаме, имам блог пост на страницата на Данни за добро, където смятахме, показахме коя е математиката, която го се смята това. И даже имаме калкулатор за...
за такива, за такъв тип компрометиране. Така че ако искаш, ако имате достъп до компрометирания компилатор, може да ползвате нашия калкулатор, да видите колко машини трябва да компрометирате, за да не ви хванат на извадковото броене. Е, то има значение и с колко лъжат машините. Нали? Тоест, компрометираните, ако компрометираните дават един от 20 на друга партия, вече с извадковото ще е по-трудно. Е, да, ма той тогава няма и смисъл. За да има смисъл, ще хванат. И всъщност, да, математиката е много за... Захващащия. По принцип, статистическите методи, всички такива извадки, добре направени, компетентно направени, вярвам в тях. Да. И... Така, да. Друго, нали, което помага е, че нали, пак няма никакъв мрежови пренос на данни. Т.е. те данните се от машината се вадат на флаш, който се там се бута в районната комисия или в общинската, зависи какъв вид избор, и нали, там се сумират. Какво се бута? В лаптопа на... Не знам точно. В устройство, да. Окей, т.е. на флашката има нормален файл, който може да отвори всеки лаптоп. Ами не, подписане със сигурност с ключа на машината. Ясно, да. Тоест, този, който го отваря, трябва да има ключа, за да го отвори. Мисля, че да. Това е, и също, няма как да не е така. Доколкото знам, даже има и някаква функция в машината да презаписва данните на всеки няколко минути, защото по този начин няма да можеш да гледаш, няма да сравниш реда на записване на гласовете с реда на пристигане на хората. Окей, okay, т.е. ако някой е запомнил реда на влизане на хората. Да, т.е. ти като си гласувал първи, не, ти можеш да погледнеш на един диск, включително на SSD, нали, ти реда на записване на данните. Okay. Това е управлено. Това специално си говорихме с тях. Да. Така че включително и това се го управлява. Между другото, има и много други неща, които при нас не ги ползваме, но тези машини имат примерно някакви функции за хора в неравностойно положение. Тоест, примерно, ако си незрящ, да може да ти изчете името на кандидатите. Нали? Okay, тогава кода може да не е чак толкова просто. Да, може да не е толкова просто. Има някакви такива функции. Те машини се ползват и извън България, не така? Да. Те си, това си е фирма, която доставя на много правителства. Да. И сега всичко това е много хубаво, но ние какво направи нашето общество и нашите политици? Еми, че тези машини пак не им харесаха, защото не може да се лъже с тях. И на... Тук не разбираш, че има противоречие. Ако на всички политици не им харесват машините, нямаше да има машини, а машини има. Еми не, защото на някой им харесва, защото не иска да се лъже, на други не им харесва, защото не може да се лъже. Точно така, но с това, че има машини, означава, че те дет не искат са по-голям процент. Еми не, по-скоро са по-сръчни. Според мен успяха да хакнат обществото, да нахейти машините и постигнаха целта, защото на първия тур на местните избори миналата година нямаше машини. То това беше всъщност, това е най-важният избор в България, са местните избори, където се избират общинските съвети, които разпределят супер много пари, които имат фиксиран мандат, за разлика от правителствата, които падат на всеки 3 месеца и не могат да се формират. Ще ги има. Общинските съвети, те си там за 4 години. И така, че там има най-много килипир и там ги килнаха машините с едно много така добре направено активно мероприятие, Ченгесарски номер, не, точно деня преди изборите, там хванаха някакъв, някакъв съветник на министъра на електронното управление снимаше нещо, бил снимал с телефона по време на процедурата за изграждане на кода, те го извъртяха, че едва ли не той си отнесъл кода вкъщи и че нещо си измай, и така го развъртяха информационно, че за първия тур нямаше машини, даже ходихме на протести, на втория тур имаше, ама Келфа е, да, втория тур е с балотажите за кмет, никой не му покада. Така че това го направиха, освен това... Сега ще има. Сега ще има, ама сега, освен че направиха това, малко по малко, решение по решение, смъкнаха функцията на машините. Тя в момента повече пречи, отколкото помага. Защо? Защото този данните, които се записват на флашката, всъщност въобще не се гледат. Броят се единствено разписките, които отиват в кутията за машинен вод. Отделно до нея има кутия за хартиен вод, и като гласуваш с хартиена бюлетина. И всъщност имаш две кутии с хартия. Тоест, това, което се брои, не е... Това е интуитивно, не ми харесва. Не е контраинтуитивно, защото едно нещо, което може да прави машината добре, всяка машина, е да брои и да смята точно. Едно човек, нещо, което човек не може да прави добре, е да брои и да смята точно. Съответно, сега в момента смятането и сумирането на ниво секция се прави от хората,
които, честно казвам, членовете на секционна комисия, те са в някакъв сървайвал, такъв като игри на волята. Те врач. Са зомби най-накрая. Не бе, те са. Ти отиваш сутринта в 7 часа, занимаваш се там да сетъпнеш всичко, цял ден се занимаваш с най-големите изроди, които идват да гласуват, свършва изборния ден в 8 часа, може да бъде в 7 часа, може да бъде продължен до 8 часа, т.е. ти вече си изгърмял тотално, нямаш никакви сили останали и тогава започваш да смяташ, т.е. започваш да броиш гласове, броиш преференции, да. Броиш ги от две кутии и попълваш в един протокол, където всички числа трябва да бъдат, там на точното място, правиш едни суми, които са контролни. Ето тук е най-вероятно контролно попълване от друг човек и сравнение. Не, има си там методологии, методически указания, които ти казват как да броиш, нали, правиш първилни купчинки, казваш числото, сумираш го с другото. Нали, попитали се да им направят живота по-лесен, но за сметка на това, наистина, с комбинираната технология, машини и хартия, имаш двойно повече работа, защото трябва от две кутии да сумираш. Те изглеждат по различен начин. Машината бележка, айде така, интегралната бюлетина, поне един такъв чаршаф, на който с големи букви пише. Това е машината ти изплюва. Едно като трамваен билет. Да. Където всичко пише с малки букви, е много гадно да, нали, да ги гледаш и винаги има грешки. Проблемът, че тези грешки, които не те са човешки грешки. Тук да, другата грешки е човек, да, който преписва от компютърната бележка. Грешни, да. Не, че тези грешки не после пък ги използват, за да оспорват легитимността на вота, защото в един момент, тъй като погледнат числата от флашката и като не излезнат, казват ле-ле-ле-ле-ле, имаше такова едно дело сега в София, което скоро приключи, слава богу, не касира вота. На други места обаче го касира. В Панагюрище, примерно, го касира, където имаше там имаше несъответствие и беше толкова, мисля, че беше въпрос на 20 гласа, нали, за 20 гласа разлика. И те тия 20 гласа, предвид колко е несигурен процес, те на практика това си е приемливата грешка на неточния процес. Тоест ти не можеш наистина да кажеш кой е спечелил и кой е загубил. Окей, това е било много на ръба. Да, беше много на ръба, но там го преобръха. Така че тези две технологии, които съжителстват заедно, всъщност създават, по мое мнение, така както се направи в момента, създават повече шум, отколкото помагат на нещо. Но, за съжаление, това е сега. Така. Не може да е изцяло с машини, със сигурност. Нали? Хартията не може има да изцяло свое, с машини, може да е изцяло с хартия предимства. Обаче. И нашото, позицията на обединението за честни избори, тук не е само моята, е, че трябва да има една технология. Тоест, независимо коя е, но тя трябва да е една, за да може да е по-прост процесът, за да може да дава доверие в него. И сега на хартията има начини да се, дори с хартия, да се спрат голяма част от изборните манипулации. Примерно, тъпченето на бюлетини на урни е много лесно, правят го в Румъния. В Румъния имат една допълнителна система, която са едни четци, които си показваш личната карта и то ти го валидира автоматично дали имаш лична карта. И данните от този четец са публични. Мисля, не е кой е, нали? Не е публично, но че някой момент, в момента, часа, в който някой е гласувал, е публичен. Ти после като видиш, че през деня са гласували 200 човека и изведнъж последния час са гласували още 400, нали, това не е окей. И освен това, ти, за да можеш да гласуваш, трябва да имаш физически картата. Не е достатъчно да имаш данните от картата. Примерно това съществува. Сега за драсканите бюлетини е малко по-пипкаво, но и там има... Всичките, които са с физически предмети в скоби хартия, единствената ти защита са партиите, де седат на място и се гледат една друга в ръцете. Няма друга защита. Има наблюдение. Това какво да правиха сега, видеонаблюдение, което с всичките си кусури всъщност не е зле. Видеонаблюдението не е зле. Те направиха, измислиха някаква система, която kind of работи. Има кои са те в случая? Държавата. България ще има видеонаблюдение. Вече има, вече два избора има видеонаблюдение на самото броя. Това какво представлява? Всяка, заедно с цели инвентар за всяка секция, пристига и един телефон, в който има инсталиран някакъв Android с един специален ап, на който си е за това, с зарядно, което се включва в контакта, с стативче с едно триподче. Така. С което го държи. И това и нещо, предава в реално време по интернет, за да не може... Време по интернет и записва, защото понякога между към 2000 секции нямат обхват. Това също излезна сега. Няма как да предаваш... Имаме избор на секция, където нямаме интернет. Към 2000 секции, където няма интернет. Да. Където няма покритие.
това, ако ми беше казал, познай в колко секции няма интернет, ще ги кажа нула, да, без така, да се замисля. Да. Аз имам чу, че мобилен интернет в България има абсолютно навсякъде. Такива места има в България. Живея в моето мехурче. Да, живееш в мехурчето, така че това освен, че предава в реално време и записва, и тези записи после може да се гледат. Ние между другото правим освобождението, имаме една инициатива, осинови си секция, което ако някой, ако хората искат да седи да гледат и да ни казват, да ни връщат, да ни връщат данни. Но и приемо работи или не работи, защото понякога, нали, сега ние какви неща сме гледали, пускат го, това е наобратно. Сложили са го и виждаш през цялото време един задник на него, нали, някакъв okay, не се вижда кутията. Да, не се вижда кутията, не е на фокус, мърлево, нали, има косури за доизчистване, но принципът е хубав. И сега едно друго нещо ще правим след тези избори, ще се опитаме да лобираме и да предложим промени в методическите указания, които са всичките невалидни бюлетини да се показват за 3 секунди на устройство. Тоест, ако има някоя невалидна бюлетина, окей, някой да я покаже на камера. Да, което ще на практика ще покрие драскането и, нали, целенасоченото невалидиране на бюлетини. Така че има начини за хартията. Те самите невалидни би трябвало да подлежат и на техниките, които спомена за anomaly detection, т.е. би трябвало, нали, да се види секциите, в които има ненормално много невалидни бюлетини, да. Най-вероятно е ставала тази измама. Има, сега там има няколко проблема. Първо, че не всяка невалидна бюлетина е невалидна заради измама. Може да е съвсем целенасочено желание но те статистически ще са нормално разпределени по секции. Не, защото, примерно, зависи дали правилно си попълниш бюлетината, зависи от нивото на образование на хората. Тоест, предполага се, че там, където хората са малко по-грамотни, по-грамотно си попълват бюлетина, там, където са по-неграмотни, по-малко грамотно си попълват бюлетината. Също зависи на нивото на цинизъм. Нали? Вътрешното желание да нарисуваш пенис на бюлетината е по-голямо там, където са по-цинични. Да е валидно. Еми да, така че и това, нали, има много вариация в това. Освен това, което е, може би по-важно, е, че не всяка невалидна бюлетина е невалидна, защото по тази причина. Примерно, един голям проблем са, че когато гласуваш на местни избори, ако не избереш кмет, ако върнеш бяла бюлетина, празна, тя се смята за невалидна. Тоест, няма как да разбереме колко, каква част от бюлетините, които са невалидни, са невалидни, защото някой просто искал да гласува само за кмет, а не за общински съвет. И защото някой е нарисувал, се объркал и е попълнил с грешен цвят, примерно, или е писал извън квадратчето, или защото секционната комисия по някакъв начин е надраскал. Това не може да знаем. Това, между другото, има от около силно 10 години има така, хора искат да се отворят чувалите, защото те се пазат, да се отворят и се направи един анализ на невалидните бюлетини, просто да фанаме няколко секции. Да видели всички пениси са нарисувани по един и същи начин и явно един и същи човек. Колко пениса има, колко са надраскани, колко са празнани. Този постфактум, постмортем анализ, ЦИК отказва системно да се направи. Аз не мога да разбера защо, защото това вреди много на доверието, включително и отказва да се направи за по-предишните избори. Аз съм окей да го направя с бюлетините от 15-та година. Нали, даже няма нужда да е от тези, които са актуални сега. Просто да имаме малко повече поглед и прозрачност и представа, нали, за този проблем с невалидните бюлетини. Така че този момент го има. Да, в интересни сетата съм малко шокиран, че ЦИК активно го отказва. Да, това, да, че, да. Не го, има, че, има... че не го, че не е инициативен, разбирам, но да. Не, активно да отказват да дадат достъп до бюлетините от предишни избори, за да решим този проблем. И съответно те хората си, когато, нали, знаеш, когато има вакуум, когато има незнание, то се пълни с спекулации. И някои хора казват там огромното число 500 000 невалидни бюлетини. Едва ли не, че това нещо са това от местните на... Ето 500 000 е огромно число. Огромно число, но голяма част от тях са тези, които са гласували за само за един от местните избори, а не за друг. Но не знаем каква част от числото. Нали? Друга част казват по-балансирано. Така че, да, не знаем. За съжаление, искаме да знаем, но институцията активно ни пречи да знаем. Надяваме се в един момент напред да знаем. Но да, това е горе-долу сегашното положение с технологията на избора. Добре, т.е. ти каза, че все пак би предпочел да са хартиени. Това означава да махнем машините и да решим всички проблеми, които имаме с хартиените по друг начин. Не, аз според мене трябва да се... Значи, ако зависи от мене, трябва да са машини навсякъде,
да има независимо колко машини да навсякъде и обществото да вярва на тези машини. Проблема е, че в момента обществото не вярва. Не защото те не са сигурни. Аз ти обясних защо всичките защити, които има, а защото целенасочено имаше информационна кампания, така дезинформационна и пропагандна кампания да накара хората да не вярват в тях и да направи от машините така нареченото рефлексивна информационна среда. Тоест, ти да трябва да твоята идентичност и твоята политическо позиция да бъде обвързана с технологията на ако си против машините, да. Си от тия. Ако не си за машините, няма да си им гласувам с машините им. Нали? Да. Да. И това нещо вече един път като се е случило, поред мен няма връщане назад, за съжаление. Колкото и да ми се иска, моята позиция е, че просто няма връщане назад и трябва да се приключи с тази технология и да има една, която да е хартия, защото няма друга, и да мислиме как да направим тази хартия по-сигурна, чрез наблюдение, чрез тия румънските джаджи, които между другото ще ни помогат много за... Аз като цяло съм за използване на технологията да хващаме измами, но технологията да е хартиена. Тоест да... Все едно, тези измами, които хващаме по... Цено технологията ни позволява да ги хващаме по-бързо, по-ефективно, но бихме ги хванали, ако просто всички хора в секционната комисия са внимателни и наблюдателни. Защото факт, че нали сме съгласни, че ако в секционната комисия има представители на всички партии, те са мотивирани и се гледат в ръцете, всичките тези са индиански нишки, пълнене на бюлетините са невъзможни. Да, огромна част от тях са невъзможни. Да, т.е. Индианската нишка не е невъзможна, тя е невъзможно по друг. Да кажем какво е индианската нишка, че ми не казахме. Индианската нишка, защото тук може би послушателите не си знаят. Индианската нишка е една така от най-класическите схеми за избор на измама, което представлява, че ти ако имаш контрол над някаква група хора, които ще гласуват така, както им кажеш, обаче ако те не са достатъчно грамотни, за да можеш да им обясниш за кого да гласуваш, защото обикновено сега тук трябва да бъдем честни, че... Или искаш да ги контролираш. Или искаш да ги контролираш. Или кюфтетата идват след доказателство. Да, или не можеш да им кажеш за кого да гласуваш. Има една такава схема, която е влиза един, изкарва... Не, трябва да значи някой трябва да изкара една бюлетина извън секцията. Тя се попълва предварително. Първия влиза, скрие си я някъде под блузата, взима една бюлетина от члена на секционната комисия, отива в тъмната стачка, пуска тази, която е попълнена. Тази, изважда, която е взела отвън. Да, тази, която е взела отвънка попълнена, пуска я в урната, изважда непопълнената, те я попълват. Де факто той изнася попълването извън секцията. Да, изнася попълването извън секцията, да. И тази технология, тази изборна измама, тук се нарича индианска нишка, всички останали балкански държави се нарича българско влакче. Български воз. Български воз се казва. Това ако не ми вярвате, потърсете в Google български воз, ще видите една камара информационни видеа на еквивалентите там на Обединението за честни избори в другите балкански държави. Колегите от полуострова. Щай е то български воз. Така че достатъчно е разпространено, че да сме му дали име. Сега, срещу тази измама има много лесен начин да се спре. Той вече се ползва в България от много време и това е така наречен отрязък. Т.е. ти като ти дават бюлетина, тя е нумерирана и остава едно парче в кучана, който е номериран и когато е приема члена на СИК, той трябва да погледне дали съвпадат номерата и това е начин. Т.е. дали си гласувал наистина с парчето хартия, което те са ти дали, а не с парче хартия, което идва отвън. И сега като гласувате с хартия, може да погледнете и ще го видите това нещо и после може да погледнете члена на секционната комисия, който няма да сравни номерата с... 100% сигурно, че няма да ги вижда, сравни. Че сте готини, ви вярвам. Няма да сравни номерата. Но да, на теория, нали, ето и това нещо е срещу този тип измама е защитено. Между другото, има и измами, ние сме виждали сега, като почнаха, повкараха машините, има измама, която работи само с машина. Тя е така добронамерения помагач. Значи влиза бабата и той има един там от комисията, който седи до машината, която между другото е забранено. Седи до машината и тя бабата първо като се замисли, той каза, да, ще помогна, нали, за ДПС си. Примерно, тук и директно за нея. Въобще мога да ни я питаш, и седи и гласува беже. Това го виждахме много и
Е, това камерите, ама не, това камери не, няма в стаичката. Не, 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 да. по време на изборния процес не може да има камери, защото пак тогава... Не, ама може да има камера отвън, която вижда, че, че влизат двама в стаята. Нека не да снима значи, вътре в стаичката. Значи машината не е стая, машината е в общото помещение с един параван. Е, добре, параван да му викаме на стаичката. Не трябва да има никакво нищо да снима или да предава по време на изборния процес, защото тогава пък контролирания вод... Ама това е зад паравана. Това е зад паравана. Не, не. И по време... Добре, чакай да сега, виждаш... камерите с андроидите, телефоните, които те ми обясняваш. Те са само по време на броненето. А те са само... Да, не са защото иначе този, който контролира вота, неговата работа става много лесна, защото си вместо да седи пред секцията и да някакви наблюдатели да го гонат и нали, да го докладват на ченгетата, той седи и си отброява дали тия, на които е платил отишъл, може да си седи вкъщи и си пусне нета и да гледа дали гледа влиза камера в секцията. Да, okay. Така че за това не трябва да има никакво предаване. Не предполагах, че чак по интернет ги дадат, но да. Okay. Разбирам аргумента. Да, това е аргумента и затова е забранено на всяко снимане, нали? В секция, по каквато и да е причина, освен ако не си медия, която е дошла специално да снима там някой политик, как гласува и как ти казва, аз гласувах за бъдещето. Да, за бъдещето. Да, за бъдещето. Те си гласуват за бъдещето. Никой... Да, никой не гласува за миналото. И никой не казва, че гласува за себе си. Имаше един между другото, който не беше гласувал за себе си. Хванахме един с 0 гласа, един кандидат, за който никой не беше гласувал. Okay. Което значи, че и той не е гласувал за себе си. Може би е бил за риба този ден, те доста. Никой, да, бе, да, но той беше все пак беше кандидат за кмет. Еми, да. Ти е рибата. Той без друга сигурно знае, че няма шанс. А чакай ти кажа нещо за което направо ме разби. В последните местни избори в Санкт Петербург имаше там един от опозиционните кандидати и имаше реален шанс да спечели. Забравих как се казва. Имаше реален шанс да спечели. Малко се бяха спекли там хората на Путин. И на изборите се регистрираха още двама със същото име и със същия фейс, същата визия. Тоест имаше трима кандидати, които се казваха по един и същ начин, изглеждаха по един и същ начин, само и само да объркат. Някаква, това звучи абсурдно. Някаква статистически така малко да пообърка хора. Да бе, не си го измисля, ще ги покажа. Те не могат да бъдат абсолютно същите имена, те са близки имена. Те са близки, не, някои бяха почти същите, някои бяха близки и изглеждат по същия начин. Чай, как да му пише клон. Стига бе. Да, това беше скандал. Така че ако мислите, че изборите... Те не ги е срам от нищо вече, така че... Три near identical Борис Вишневски и Санкт Петербург. Борис Вишневски. Да, кукито, разбира се, ето от клейкостта. Не си го измислям, това ще го пуснем задължително. Е, добре, имат различни Геннадиевич, Иванович и Лазаревич. Смисъл, едно средно име има разлика. Добре, но... Да, това е доста нагло, дори по стандартите ни за Русия. Доста нагло. Доста нагло. Значи да. И какво значи машините най-добре? Край ще... От фантастичните романи имаме там някакви мечти, как ще едва ли не ще гласуваме от телефоните си всеки ден. Всичко ще е сигурно, ще му вярваме, блокчейна ще ни спаси. Защо ние тук в този технологичен подкаст сме толкова скептични към това? Значи хората чуха флашки, откачиха, кажеш блокчейн, не знам как ще ги убедиш, че блокчейна е сигурен. Това е. Изборите са много, много специфична задача, защото те имат две взаимно изключващите изисквания. Тоест, ти искаш да имаш пълна анонимност и пълна и проверка на легитимността, да, че може да гласува. И доверие. Да. Анонимност и доверие на едно място много трудно може да вкараш. И това е нали, трудната задача, която изборната технология се опитва да реши. И това да го реши в мащаб и да е устойчива на всякакъв вид информационни атаки, като това да регистрираш два клонинга на противника ти в избор. Да. Смисъл, щом до такива висини отиват хората, нали? Смятай как се опитат да. Това е индикация за добра защита на системата на по-долни нива от друга страна. Но да, аз все пак понякога си мисля, че ако решим този сложен проблем, видно, аз изгледах доста толкова на криптоброс как ще го решат този проблем. И те тотално подценяват, че има хора, които участват в процеса. И че част от валюто, което трябва да доведат докарате да убедят хората, които не знаят какво е крипто, защото те се си надуват. Не, аз това дори го игнорирам. Аз дори да стигнем, да почнем от точка, в която всички са твърдо убедени в криптото. Окей.
перфектно. Въпреки това, този проблем, за който ти говориш, че ти трябва хем едно централно authority да провери, че ти имаш право да гласуваш, т.е. да ти види личната карта ЕГН-то и да каже да, ти си легален индивид с право на глас и анонимно да отбори този глас, е изключително сложно дори в техния сега, защото ти по принцип... Нали, видимо всички в България вярват на биткоин. Няма никакво съмнение. Той докато има стойност, изведнъж хората почват много да му вярват. Тру, да. Така, много малко хора казват, аз не вярвам в биткоин. Кажеш, ще ти дам два биткоина, ще кажеш да. Изведнъж ще повярва. Веднага ще повярва. Да. Тоест, ти тук можеш да направиш технически избори, които използват абсолютно публичен и неконтролиран от държавата блокчейн. Защото това е хубавото на тая идея, пък е, че не вярваш на правителството. Тоест, ако твоите избори са на Ethereum блокчейна, ти на българското правителство не мога да пипне. Никакъв шанс. Тоест ти вече премахваш всякакъв елемент на сегашната власт върху изборите. Това е сладката част. Това, че е нереалистично. Тук как стои... Не, защото, примерно, криптоброс ще ти кажат интересни неща. Какво ще кажат? Те ще ти кажат, примерно, че ти на Етериума ще направиш един смарт контракт и все едно ще направиш един нов коин, който ще... BG Vault Coin. Okay. Точно така. И сега всеки път аз мога веднъж да отида с моята лична карта, правителството да провери, че аз съм бай, който имам право да гласувам. Mm-hmm. Тоест, ти трябва да имаш и твоята лична карта, трябва да има и някакъв криптографски материал. Не, отивам в физически на гише. Както отивам, не като отивам в секционната избирателна комисия, нямам нищо, имам лична карта. На някой проверява и сега вместо там да ме впише в някакъв секционен протокол, той ще ми даде един Ethereum wallet с един глас. Ага, да. С едно гласче. И аз си хода вкъщи. Сега тук, естествено, тук контролирания вод е прекрасно. Нали, Ethereum Bros не мислят за тия работи. Да, но все едно, правителството ще ми даде един портфел с един глас и аз този глас мога да го приведа на портфела на всяка партия. Още на лексикално ниво, като кажеш ти даде един портфел, още не... Окей, значи тук проследимостта, те се опитват да я адресират. Не, аз думата портфел се закачих, нали, че като кажеш ти даде един портфел и хората така, добре, чакай. В смисъла на Ethereum Wallet, нали? Точно. Но в общи линии, дори нали, тук те с криптоброс не са чак толкова стъпи и са до някъде наясно с това с анонимността. Т.е. те тук говорят за така използване на една криптографска техника Blind Signatures, където все едно правителството може да ти подпише празен плик. Т.е. тук няма да навлизаме в математическата сложност на това, но ситуация е така, че всъщност ти отивайки и представяйки тая лична карта, правителството ще ти даде в този твой Ethereum Wallet портфел един празен, подписан от правителството плик, който казва, този гласоподавател има право в този да плик да сложи един глас. Да. Но когато този глас се отброява после на блокчейна, който също го прави смарт контракт, той де-факто тази анонимност се запазва. Тоест, правителството не може да каже за тая партия са гласували тези личности. Това между другото е точно, това е емулация на гласуването по почта, което точно става така. С два плика. Нали? Един плик ти пращаш... Слагаш си бюлетината в един плик, който е бял, него го слагаш в един втори плик, който вече пращаш, който там си пишеш данните и нещата, пращаш ги на властите на институцията, тя проверява, че имаш право да гласуваш, че не си гласувал преди това, отбелязва, че си гласувал и после белия плик го пуска там в урната и се брои без да се знае от кого е. Точно така. Що са такива техники се оказа, аз като се зачетох, че има и отпреди това въпросното blind signature, преди се е правило хардуерно с един лист, който закрива това, което подписваш, но ти през инди го подписваш. Все едно наистина си слагаш подписа върху парче хартия, без да четеш какво има върху него. Нали, това с какво е различно от това да подпишеш бял лист? Не съм сигурен. Най-вероятно, за да не можеш пък после все едно вече да е попълнено, за да не може, ако имаш бял лист, може да го дадеш на трето лице да го попълни. Тук слагаш подписа след като съдържанието вече е на листа, без да го гледаш. Все едно си го закриваш си с ръка с това, което подписваш. За реда. Нещо, което не си виждал. Така е, и сигурно има някакви юзкейзи. Подобни някакви гласувания. Най-вероятно не е за избори. Но да, идеята беше, че нали, криптоброс много се кефят на тази идея, че те се опитват да решат с анонимността заедно с сумирането. Наистина там има много хитри криптографски техники, по които може да преброиш гласовете без да разкриваш кой е гласувал за дадена партия. Отварят
кофа други проблеми, за съжаление. Да, защото... тук това е само писането на крайното ниво, нали, при последния агрегатор. Ти не решаваш целия IO, целия input output проблем. Тоест, баба ти там как ще... какво ще правиш с този биткоин портфел? Може ли той да той, нали, там етериум портфел? Той може ли някой да й даде някакъв друг? Може ли устройството, на което ще гласува? То няма да има никакъв malware на него. Ще бъде с последната операционна система. Няма да има... А затова ги моквам криптобро, да, защото знам, нали, че тези тия неща въобще не ги отчитат. Това е преди да стигнем до контролирания вод, нали, за колко по-лесен ще стане. Контролирания вод тогава е прекрасен. Тогава напротив, даже всъщност всякакъв вид за избори на блокчейна прави контролирания вод at scale. Ти можеш да вземеш ключовете или подписаните празни пликове на хиляди хора. Да, и да даваш, да плащаш директно с coin онлайн, директно дай ми, проверяваш дали е валиден. И можеш просто пускаш един сайт, на който не му се гласува, иска вместо това 50 лева, дава си там портфела и... Да. Денето, веднага, значи ти в момента, в който го пуснеш това на блокчейн, веднага ще има secondary market за празни пликове. Аз не искам да гласувам, си продам плика за 5 лева. Да, и не за 5 ще го продадеш за 150. За две биткоин кебапчета. Значи на някои места вече по 200-300 лева има за глас. Примерно в малките общини, където има супер много ресурс, там не Север, Созопол, там е касапница. Защото... 200-300 лева на глас? Да. Това избива ли се, бе, паси? Значи, който... 200-300 лева на глас да се избива е... Макар че ти обикновено купуваш граничните гласове, нали? Ти не купуваш целия вод. На малките места, където има наистина игра, и сега на тези избори, нали, това, което се очертава предвид схизмата в ДПС, че много ще скочи цената на гласа, защото много яко ще се купува. Че да, не искаш да гласуваш, ми предпочиташ някой ти даде 200 лева за гласа ти. Ти освен това, ти си регистрира някъде, т.е. цената на лесно се вижда колко ти е ценен гласа. Ако си в София в 24-ти район, не е много ценен, защото има адски много хора. Но да, си в някоя малка община на местни избори, където има конкуренция. Където знаеш, че 200 гласа ще решат изборите. А той има такива. Да. Най-вероятно, аз така, че се купуват граничните гласове. Не знам, въпреки това, гледайки ги тези презентации, нали, на Crypto Guys, как ще го решат, много бих разбирам защо искат да го решат. Защото пък от друга страна си им чуш, че крайният резултат, ако решим този проблем и може да имаме референдум всяка седмица с пуш нотификации към телефоните, аз дори не съм убеден, че това ще е по-добра демокрация, защото това означава да сложиш тактически решения в ръцете на средностатистическия човек. Това ще я да кажа, че ми е... Мнението ми за всички тези иновации е горе-долу съвпада с мнението ми за референдуми. Това е нещо, което се учи, една култура, която се учи и се учи отдолу нагоре. Не, и всички ти казват, виж, Швейцария, най-яката демокрация, там правят референдум за всичко и всичко работи добре. Да, ама те пък за един референдум дали да дигнат средната работна заплата или дали да разрешат гей браковете, за всеки един такъв референдум има по 1000 референдума за това какви тухли да сложи кметството и дали има нужда втора секретарка в общината. Тоест, всички хората тези са свикнали да го те правят. Са свикнали си, има тази култура да на прозрачност, на дебат, на разговор, на информираност. Тоест, всичко това е част от тази култура. И затова ние, ако искаме, аз нямам нищо против референдумите, но айде на нея референдум, дали да направим минималната работна заплата на 5000 лева и да направим циганите на... Това са неща, които не може да се решат преди да си направил всичките останали цялата работа и да си свикнал да работиш на местно ниво. Затова е хубаво да има местен референдум за някакви такива банални решения, които да научи хората малко по малко, да, преди да се стигне до тия до централната. Затова тия технологии също са много готини, но да се почне отдолу нагоре, да се видят и те, като се почне отдолу нагоре, там ще почне да изкачат, нали, разни уязвимости, да се оправя, да става системата по-устойчива и някой ден там 40-60-та година може да стигнем до такава технология. Да, защото, нали, като информиран и мислиш човек, мен пък ми се струва, че би било добре, ако може да имаме по-често, нали, импут върху тези неща. Наистина, ако си представиш, че има една пуш нотификация, ти идва на телефона, ти казва, тази уикенд има референдум, това са въпросите, да, това са темите, да, ето ти материали, които откъдето може да се информираш и в неделя всеки може да си натисне на телефончето. Точно да, не. Така, да. И това може да го правим, понеже тук сладкото идва от това, че когато стане много лесно, защото едни избори са тежки, трудни за организиране и безобразно скъпи. Ако станат бързи и евтини,
Това добре ли е или зле? Аз самия нямам много оформено мнение по въпроса. Добре, ако за сметка на това се решават по-тактически, по-близки въпроси. Затова според мен това трябва да тръгне отдолу нагоре. Да се решава. Общините, все едно в общините да има референдуми. Точно така, местни ще референдуми. Ще правим ли парка? Да, какво искате? Парзалка или фонтанче? Да. Това примерно е супер. Нали? И там не и те хората да си гласуват. Да гласуват само тия, които имат стейк там, а не любителите на фонтани от другия край на държавата да се включат. Нали? Да си е локално. И така малко по малко тази култура да влезне. Даже и може да по-низко и то не е лесно, между това в момента се опитвам да от известно време да там някакви неща в моят вход, който е този 7-етажен блок. И дори и там е малко трудно да се взима така да решения, нали, които да... Въпреки, че там има Viber група, в която някой мога пусне пол. Има Viber група и пак е малко трудно. No. Така че, нали, който иска да оправя демокрацията, да почне от входа, защото тия всичките криптобро, според мен, не са си говорили с никой в хода. Сега не, те си му живеят на някакви къщи, няма значение, но... Криптобро, да хванат и се опитат да организират един вход. И след... През блокчейна как? През блокчейна. Така, тук сега ще направим, ще дам по един етериум портфел и то от третия етаж, дет не изтръзнява от 8 клас. Добре, ще му дойде един етериум портфел, че... Ох. Да, добре, за щастие. Все пак тук сме малко на едно мнение за хартиената част и че тя остава и че тя е някакси няма важна. Няма как, за съжаление. Аз наистина много, много съжалявам, че това е мнението. Иронично е, че на този технологичен подкаст всички са за хартиеното, но и да, ние като инженери обичаме fallbacks, обичаме прости, да, обясними технологии. За мен е така. Това не значи, че машините ще изчезнат. Сега все още ще ги има. Надявам се малко да се стримлайн, така да се каже, да се попрости процес, защото той в момента наистина ненужно сложен заради глупостите, които правиха в изборния кодекс. Напоследък и нали колко простиха машинния вод, но се надявам да се опрости, да бъде по-лесно се гласува. И може би забравихме най-важното нещо да кажем, че най-важното нещо на едни избори е да се гласува. Отидеш да гласуваш, защото всички тия измами и всички тия шмеки, шмекери, простоти, индиански нишки, български влакчета и всички тия неща. Ако просто хората отидат, излезат и гласуват, да, при избирателна тях, няма активност. Да ги... Избирателна активност под 30% хора, това е несериозно, наистина. Не е окей. Не е като да няма избор. Се за някой ще си намериш, който гласуваш. Гласувай, има преференции, гласувай за човек, не е за партия. Кажи, ето, изглежда, че е в час, стои на 90 градуса от земята, говори английски, примерно. Не, да, не, малко по-ниски. Аз за всеки, с когото говоря, казвам гласуване, няма значение за какво. Да, каквото желаеш, просто гласува, активност. Да. Активността е важна, не за какво точно гласуваш. Така, 30% активност е безобразно, така че много, много е важно да се гласува и те, колкото повече нормални хора гласуват, толкова по-малко. Всички тези мами имат тежест. Така че, моля ви се сега на 27-ми си... Нашите слушатели, вярвам, че огромен процент гласуват. Ама хванете близки и приятели. Между другото и в балона има много нихилизъм, нали, много разочарование, много такива ни емоции. Има и една погрешна... Също две погрешни представи. Те такива малко мозъчни бъгове ги виждам аз. Че първо, че хората си мислят, че гласуването е един вид залагане, че ти трябва да гласуваш за победителя, което, ами не. Не хората, верно ли? Да, добре, хората, това не съм го срещал в моя мехур. Има го момент, но... твоите хора ще спечелят или не, като ти не гласуваш за то, който ти гласуваш за то, който ще представлява. Това не е спортото за Левски ЦСКА. Много хора смисля, че и другото, което е може би малко в другия крайен спектър, е тази цялата идея за представителност, че хората объркват избора си за нещо определящо тяхната идентичност. Нали? Това с кого гласуваш няма никакво влияние върху кой си, нали? Ти гласуваш с някаква... За някой, който мислиш, че ще реши някакъв проблем. Ти не... Това не е твоята персона или твоя... Можеш на различни избори да гласуваш според контекста за различни партии, защото смяташ, че това в момента е най-доброто за България. Аз съм го правил, нали? Случва ми се да сменям гласа на различна партия, защото смятам, че в този контекст е по-доброто и по-важното нещо. Точно така. Така, но че да, гласувайте, да. И убедете още двама. Точно така, и убедете още двама да гласуват.